Днеска е четвъртък, не съм идвал тук на обекта от петък, близо една седмица. Машинката не е работила. Какво ще стане? Здравей! Машинката съм си оставил с материала вътре в маркуча, навсякъде всичко. Какво ще покажем? Нещо искам ли да ни кажем? Знаем, че си включена 23 градуса в момента. Супер. Добре. Така. Въртим през байпаса, когато съм си го оставил тук домивката. Просто ще го замия. Да видим през пистолета работи ли. Значи за тия дет ми пускат много хейт и ми казват, че машината си ми е задължително след потреба. Съгласен съм с вас, но ако ще използваш всеки ден машината, не е никакъв проблем да оставиш с материала вътре в нея. Тук в случая моята машина е седяла. Какво си ти, бе? Това е другите показатели. Моята машина е седяла 6 дни с материала. Както видяхте от самото видео, не е никакъв проблем да го оставиш така. Машинката е Simex. Имах и по-малката такава. От нея съм много доволен. Ето я. Просто тази е с най-големия двигател, 5 кВт. Уникална работа.